Здравейте! Намираме се на едно магично място и не се намирам в Алпите. Намирам се преди село Бабинци и поемам по пътека нагоре към слънцето. Една доста приятна и лека пътека с неголяма денивелация, около 230 метра. Не забравяйте да се абонират за канала ми. Палец нагоре и subscribe бутона. И камбанката, за да не изпускате поредните приключения с мен. Както и много благодаря на всички членове на канала. Така много ми помагат за развитието му. И е време да набираме денивелация нагоре и да започваме приключението. Набрах денивелация. Колата е там долу. Отгоре, ето тази пирамида, се вижда Параклис. И мисля, че ключът на този Параклис е в центъра на селото. Оттам се взима. Отдолу под мен се вижда град Тетевен. А аз поемам нагоре по пътеката към слънцето. Въпреки, че в момента слънце няма. Когато тръгнах, беше слънчево и викам, няма как да пропусна този хубав ден, да не се разходя. Така и направих. Метнах раницата. Облякох се, подготвих се. Нищо, че за следобедните часове го дават да превали и за облачаване. Но аз за това тръгнах. Вали, не вали. Трябва да се раздвижиме малко. И за в момента определено не ме е яд, че дойдох. Виждате каква панорама се открива. Още в самото начало. Направо спира дъха. Побелелите върхове на Централна Стара планина. Напредвам по пътеката. Понабрахме денивелация. Минахме през малка горичка и отново
тази панорама ни разсейва. А най-вероятно пътеката ще ме отведе на ето онази седловина там. Ще трябва да прекусим. Но да видим дали съм прав. За сега пътеката не е трудна. Сравнително бързо се придвижвам. По-нататък ще видим как на места пътеката е почти изцяло отвесна. Няма така равно като тук да се ходи. Но то е за кратко. И като цяло до сега цялата е покрита с камъни. Стигаме и до първата панорамна площадка. Която ни разкрива ненормална гледка. Направо спира дъха на човек. Има и масичка за отдих. Няма да губа време да почивам тук. Нагоре трябва да има още 60. Постарая да се придвижвам бързичко, за да мога да ви покажа всичко. Преди да ни е заварал. Вече стигнах и до най-стръмната част от пътеката. Като е калничко, е стръмно, е хлъзгаво де. Има изграден парапет, който се е разрушил във времето. Имаме и табелка. Пътека нагоре към слънцето. Към накъдето сме се отправили. Нищо, че слънце няма. Ето, стигнах и до седловината. Като тръгнахме от там. И съм вече на самата седловина. До тук стигнах за под 30 на минутки. Дори виждате, че тук има още сняг. Както и беседки за отдих. Почва да вали. Продължавам аз по пътя нагоре, като разчитаме да ни изчака дъжда малко. Успях да се изкача догоре
Виждате? Каква наблюдателна кула има изградена. Но липсват стъпала, което, както знаете, мене няма да ме спре. Да се кача. Да погледна, да се полюбувам 5 минути на страхотната гледка, която се открива в далечината. Се вижда връх Кавладан, Юмрука, които се намират от двете страни на хижа Ехо. Отгоре наблюдателната кула изглежда доста стабилна, само стъпалата са пострадали. А до тук стигнах за около 40 минути. Може да се каже, че я взех на спринт малко. Пътеката я дават за 2 часа, че се зима. А що ми я дах за 40 минути, значи може да се вземе за по-малко доста. Но може би това е за лежерно предвижване. Над мен е и връх Червен. Доволен съм от себе си. Много добро изкачване направихме. Поемам малко въздух, полюбувам се на гледката и ще трябва да тръгваме обратно. Продължавам по пътеката от наблюдателницата нагоре към върха. Надявам се времето да устиска. Остана още мъничко. Но мисля, че ще се справя. Въпреки че почва да опуска. С вас ще се видиме направо отгоре. A few minutes later. Напредвам нагоре. Даже стигнахме и до стар сняг. Които ще трябва да прегазя. Виждате на места колко е дълбок. До колене потъвам. Yeah.
Надявам се да ме чувате. Вятърът е. Брутален. Направо замръзвам. Виждате? Пирамидата с параклис отгоре. Ето го и селото. А пътеката тръгва преди завоя. Острия преди селото. Там е колата. Под нас се вижда част от Тетевен. Оттам и ще се връщам наобратно, ако не се буши времето повече. Ето ме на връх Червен. За под един час догоре. Виждате невероятната панорама, въпреки че е облачно и насякъде около мен се вижда, че вали. Тук само на моменти прекапва, дори се опита да вали нещо между град из Коружица. Надявам се да ме чувате. Вятъра е доста силен на моменти. Но определено си заслужава изкачването. Под мен се виждат отвесни скали. Изкачването не е трудно. Щом се справих за под час. Но като гледам какво е около мене, мисля да се отправям наобратно. Преди да ме е застигнала някоя буря. Тръгвам с бърза крачка надолу и с вас ще се видиме по-надолу.
почти съм. Почти съм вече. При колата спуснах. Още малко остава. Аз излизах на Елнова бил там. От него можеше да се спуснеме, да обиколиме планината, така да слеземе на седловината. Има път, който горе би трябвало да излиза някъде. И може да се направи до някъде кръгов маршрут. Но понеже много духаше горе и почна много да вали, предпочетах да не рискувам да експериментирам с нови пътища, а пък и дъжда духаше, вятъра го духаше натам. От другата страна бях по от заветната страна. И може да се каже, че останах по-сух. Но в хубаво време си заслужава да се разнообрази и да се направи леко кръгъл маршрут, кръгов. Аз съм, дали има и 5 минутки и съм вече при колата. Отиване и връщане ми се вързаха на мене около час и половина, което мисля, че е доста добре, при положение, че където е мокро, сама такава е доста хлъзгава и трябва да се внимава и камъните в парзарата. На няколко пъти щях да падна, но ми се размина в интерес на истината. Температурите попаднаха. Бяха около между 14 и 16 градуса, като идвах. Дори имаше и слънце. Сега са сигурно около 10, като няма вятър. Е спокойно. Оп. Виждате колко парзаля. Като цяло пътеката си личи. Има маркировка бяло-синьо-бяло. Но не мисля, че може да я сбъркате. Като цяло мисля това да е края на днешното приключение. Доведох ви на една лека пътека с доста красиви гледки и няколко места за отдих. Опа. Надявам се, че ви е било интересно. Не забравяйте да се абонирате за канала. Палец нагоре и камбанката, за да не пропуснете поредните приключения с мен. Пътеката става и за деца, но трябва да са малко по-големи. И има няколко места за отдих, за барбекю. Да кажа още нещо за пътеката, че е удобна за хора, които са в близост. Времето е хубаво, няма какво да правят. Е една страхотна идея. Лятно време ще е прохладна, както казах преди. И определено ще е красива в слънчево време. Вън започва пак да вали. Но аз съм вече при селото, което се пада де-факто пред мене.
а колата е тук отдолу. Благодаря, че бяхте с мен до край. Чао и до следващото приключение в по-хубаво време и на по-красиво място.